и слава свещ. Един млад кротък при стария дъжд седеше и пишеше. И заведе цена на българско племе от него роден. История нова, той щеше да владее. Той пишеше и ето, пред погледа си минава царев блясък велик. Герои незнайни и битки безчет. Той спираше, гледаше и пак напред. О, неразумни юроде, пишеше той. Защо се сравняваш с наречени българи? Имаш език и слава история. Имаш и памет за вечни племена. И книгата растеше под неговия длан. Една светлина в мрака, един зов платян. И свърши си, и ето го пак. Той тръгна по пътя през буря и мрак, да носи на хората словото родно, да буди сърцата на дело свободно.